Благодаря на Бога, мили брати и сестри, че още веднъж имам привилегията да бъда заедно с вас и да служим на Бога и да се радваме в Неговата милост и в Неговото величие. Това е най-прекрасното нещо. Да знаем, че имаме един Бог, който ни обича, един Бог, който непрекъснато иска да ни доставя своето величие и своята слава. Обикновено, мили брати и сестри, ние се наричаме вярващи. Това е общото призвание, за което ние сме много добре запознати. Но тази сутрин аз искам да обърнем внимание на нещо друго, което е след вярата. Какво искам да кажа след вярата? Когато Исус ни кани, Той ни кани да повярваме в това, което Бог е дал на човечеството, а именно Неговият единроден Син, за да може всеки човек да бъде спасен. Обаче след като ние сме минали през Голгота и след като ние сме приели Исуса Христа за Свой Спасител, има нещо, което цял живот с пълно съзнание, докато последният ни дъх изчезне, ние сме ученици на Господа Исуса Христа. Всеки един, който е спрял да се учи всяка сутрин и вечер от Словото на Бога и това, което тази сутрин ще говорим, и от сърцето на Бога. Ако си спомнете, преди 2 месеца ние говорихме няколко пъти върху тази важна тема, идваща от това, което Исус казва в Матея 11 глава 29 стих, а именно: научете се от мене, защото съм кротък и смирен по сърце. Това научаване не може да стане за един ден, за 2 дена, за 3 дена, за 5 дена, за 1 година, за 2 години. То е постоянно, защото познаването на Исусовото сърце означава нормален живот за всеки един от нас. Не може да има живот с Бога, без ние да вникваме в сърцето на Исуса. Всичко това, което идва към нас, идва от Неговото сърце. И ако ние можем да запомним този важен стих, а именно: научете се от мене. Независимо колко велики проповедници има на тая земя, всеки един от тях ни праща при извора. Всеки един от тях ни казва, че всичко идва от сърцето и от любовта на Исуса. И затова, мили брати и сестри, нека тази сутрин с най-голяма сериозност видим своя живот. Не сме ли забравили тази най-важна истина? Да се учим, някои казват, принозете на Исуса, и това е правилно, обаче, когато сме принозете на Исуса, Святия Дух непременно ще ни доведе и до сърцето на Исуса. Така че, мили брати и сестри, ние ще започнем тази тема на смирението, започвайки от сърцето на Исуса. И така, един от основните стихове, които ние намираме в Словото Божие по този въпрос, се намира в посланието на апостол Павел към филипяните, където във 2 глава той ни разкрива от това, което е основата на нашите размишления, а именно филипяните 2 глава от 5 стих нататък. Апостол Павел говори от 5 стих: имайте в себе си същия дух, който имал Иисус Христос.
Защо той говори в минало време? Не само за това, че в историята Исус е бил преди нас, но когато ние говорим за смирение, смирението не е нещо, което да е мъртво нещо, да си го имаме и то да се стои там и ние да си мислим, че сме смирени. Човек не може да бъде смирен, ако първом той няма пълнотата на любовта на всичко това, което е около него. Ти не можеш да бъдеш, да мислиш смирено, ако не мислиш от любов, как да използваш това, което Бог ти е дал, по начин, по който никой друг наоколо не го прави. Тоест, абсолютно божествен начин. Смирението е изява на божественият характер, не на човешкият характер. И така, значи той не запознава апостол Павел с духът на смирението. Имайте в себе си същия дух, който беше в Христа Исуса. Откъде започна духът на смирението в Исуса? Тук в този стих ние не го виждаме, нали? Обаче, когато четем цялото Слово Божие, ние ще видим, че духът на смирението на Господа Исуса Христа започва преди създанието на света. Някой ще каже, ма къде го пише това нещо? Пиши го, мили брати и сестри. Апостолът казва, агнецът Божий, който е бил заклан преди създанието на света. Тоест, Исус е планирал своето смирение и своето идване на земята преди още вселената да бъде създадена. Разбирате ли какво значи да живее с духът на смирението толкова векове? Защото само един, който обича, може да се смири и да извърши волята на Отца. И така, мили брати и сестри, ние ще започнем от стъпалата, по които ще слизаме надолу. Най-високото стъпало, защото тук ние говорим за този, който като беше в Божият образ, пак не счете, че трябва да държи твърдо равенството с Бога. Тоест, най-напред ние виждаме Исус като Бог. Исус, който се смирява и от това, което е Той като Бог, става човек. Тоест, когато ние искаме да охарактеризираме смирението на един човек, ние мислим за това, какъв е той и как се смирява да стане нещо, което е много по-далеч от неговата висота. Ние не можем да измерим сега къде е тронът на Бога, обаче ние виждаме първото нещо е тронът на Бога и Исус на този трон. Без Неговото величие, ние не можем да видим Неговото смирение. Затова ние най-напред трябва да видим Неговото величие. И Неговото величие, кой е Той? Кой е Той, мили брати и сестри? Това е този, който бе в Божият образ. Исус като Бог. Това е първото нещо, мили брати и сестри, което трябва да видим в Неговото смирение. Той, който беше Божия образ, пак не счете, че трябва да държи твърдо равенството с Бога. Ако ние отворим следващото послание, посланието към Колосяните, ние, мили брати и сестри, ще видим нещо изумително. В първата глава, 15 и 16 стихове, ние ще видим нещо, което е невероятно. Исус, който е образ на невидимия Бог,
първороден преди всяко създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началство или власти, всичко чрез Него бе създадено. И Той е преди всичко, и всичко чрез Него се сплотява. Вижте ми, брати и сестри, величието на Исус, който е Бог в съвършена пълнота, който се смирява да слезе на земята и да ни покаже своята любов. Когато Йоан в своето Евангелие започва тайната на величието на Исуса Христа, той започва с тези думи. В Него бе животът и животът бе светлината на човеците. Той в началото беше у Бога, всичко чрез Него стана и без Него не стана нищо от това, което е станало. И след това, в 14 стих, ние четем тези думи. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата Му, слава като на единородният от Отца, че беше пълно с благодат и истина. Това, тези думи и Словото стана плът, ни говорят за величието на смирението на Господа Исуса Христа. И когато само за миг погледнем в първата глава на Битие, ние виждаме Исус също като Творец. Бог каза: елате в множествено число, елате да създадем човек по нашия образ, по нашата прилика. Тоест, всеки един още в началото на създанието беше определен да прилича на Господа Исуса Христа. И когато Исус ни казва: научете се от мене, и посочва Неговото сърце като извор на научаване. Тоест, като не само принципи и знания за Него, защото сърцето е извор на любовта. А Той искаше да ни докосне и преобрази, за да може ние да станем подобни на Него. Защо Исус избра да се смири, брати и сестри? Защо? Защото Той видя нашето паднало състояние и искаше, както казахме, да ни направи подобни за себе си. Но преди Той да започне да работи по своя образ, Той трябваше да премахне грехът, който е преградата между Бога и нас. Без премахването на греха не може да стане нищо. Защото Словото Божие казва, че ние сме мъртви в своите грехове и престъпления. И че ние сме врагове на Бога. Исус трябваше да ни примири с Бога, да ни очисти и след това да влезе в нас, за да ни преобразява. И ако ние отворим посланието към евреите, в първата глава, първите три стиха, ние четем тези думи. Бог, който много пъти и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни ни говори чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който като е сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество и държейки всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието в висините. Тоест, целта на Неговото смирение да слезе на земята от любов към нас, пратен от Бога Отца, беше да направи очистване
да стане средството за очистване на греховете ни, за примиряване с Бога и за нашето усиновление. Така че, мили брати и сестри, Божията любов и Божието смирение е с една най-съвършена цел, а именно спасение от вечната смърт и новото място на общение с Него през вечността. Той стана плът и кръв, за да може да ни изкупи от проклятията на греха. Той стана като един от нас. Четох, когато бяхме в Америка, за един журналист, който иска да разбере какъв е живота на негрите. Независимо, че ги виждаш на улицата, независимо, че четеш какво правят и дори ги виждаш какво правят, той иска да проникне в същината на тяхния живот. Обаче е бял. И той решава да вземе подходяща боя и да се бояди с целият в черно, която постоянно подновява, и да живее между тях като един от тях. И наистина той го направи. Една година той живее между тях и вижда корените на тяхната разлика от останалите. За да може да види къде е тайната на тяхните разбирания, на тяхните отношения, на тяхният глас, на тяхните навици, на всичко това. Представите си каква жертва е направил този човек заради своето желание да ги познае. Разбира се, той в нищо не ги е променил, защото не е възможно да променеш това, което е във владение на Сатана, освен Исус, който идва да го направи. В този смисъл Исус взема същото тяло, което ние имаме, същите неща, в които ние живеем. Ако ние погледнем, мили брати и сестри, това, което Словото Божие ни казва следващия стих, седмия стих, но се отказа от всичко. Аз знам, че е много трудно някой да си представи как можем да се откажем от всичко. Един от най-реалните начини да се откажем от всичко е да отидем мисионери някъде. Първите години, когато бяхме тук, вие знаете, имаше един много добър наш приятел, особено на Ицо и на мен, казваше се Бождар Игов. Той е първият, който ни донесе книжката «Операцията Аука». И там се разказва за живота на първите мисионери, които мъжете бяха убити, жените останаха живи. Една от жените остана там и стоя около 25 години. И Бог помогна там хората истински да познаят Бога. След това направиха филм, дойдоха децата на убийците в Америка и така нататък. Моята мисъл е, че истинското отказване от всичко е с ръце, с една чанта, ако щеш, заминаваш и всичко оставяш. Представете си, мили брати и сестри, ако аз мога и съм готов да платя на всеки един, който иска да разбере какво значи отказване от всичко. Готов съм да платя един месец отпуска на един човек, който да намери място, където да бъде абсолютно сам, без телефон, без радио, без телевизор, без нищо, което го свързва с този свят. Ни деца, ни жена, ни работа, ни нищо. Готов съм да му платя, за да види себе си. Да види, може ли да се откаже
от всичко това, с което е заобиколен и с което живее всеки ден и си блъска главата. За да може да влезе в реалното общение с Бога. Да може да разбере какво означава да се откажеш от всичко. Като това е съвсем малка работа. Съвсем малко. Защо? Защото по света има милиони, които нямат телефони. Милиарди има, които нямат това, което ние имаме. Те въобще го нямат. Те нямат никаква свобода. Те са роби. Се хранят по няколко пъти на седмица. Това е ужас. Обаче Исус, това е съвсем малко сравнение. Исус остави славата си. Остави ангелите. Остави Божия престол. Остави общението с Отца. Отказа се от всичко. От всичко. И не само се отказа. Представете си, че той е човек, за който сега ви говоря, да отиде някъде. Ако той само лежи, това не е отказване. Другото кое е? Прие. Образ на слуга. Смирението никога не е нещо само за себе си. Ние казахме, че любовта е, която ражда смирението. И това смирение не може да бъде само по себе си нещо свято, ако ние не приемем образ на слуга. Тоест, да видим Божията цел в нашето смирение. В нашето отказване от всичко. За да приемем другото, което е волята Божия и служението, което Бог ни представя. Ти не можеш да се затвориш вкъщи и да кажеш, аз съм много смирен, не върша никакви грехове, живея спокойно, не се карам с никого, не лъжа, не крада, не блудствам. И да кажеш, че си смирен. Прие образ на слуга. Това е началото на смирението. Исус непрекъснато повтаряше това. Аз не дойдох да върша своята си воля, но волята на Отца, който ми е пратил. Той непрекъснато казваше, аз не дойдох да ми служат, но да служа и да дам живота си откуп за другите. Тайната на смирението в цялата си същност е да бъдеш слуга на Бога. Иначе ти си мислиш, че си смирен. Но такова мъртво смирение няма никаква стойност пред Бога. Слугата е, който в своето послушание изразява смирението, което Бог е вложил в сърцето на Исуса и от Неговото сърце идва в нас. Ако ние общуваме с Него, непременно ще станем слуги. Непременно. Независимо от това, каква роля играем в църквата. Който внимателно е чел всички послания на апостол Павел, на апостол Петър, ще си спомни, че двамата непрекъснато повтарят на всяко едно място. Апостол и слуга на Господа Исуса Христа. Апостол и слуга на Господа Исуса Христа. Той стана подобен на нас, за да бъде наш слуга, за да ни покаже на дело, че смирението не е само аз да бъда като вас в тяло, но да бъда и слуга в сърцето си към всеки един от нас. Посланието на евреите, ние четем, мили брати и сестри, в втората глава, от 14 до 18 стихове, тези думи. И тъй, понеже децата са същества от общата плът и кръв, той подобно на тях, взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта онзи, който има власт над смъртта, т.е. дявола.
и да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целият си живот са били подложени на робство. Той помогна на Аврамовото потомство. Затова трябваше да прилича във всичко на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник в служба на Бога, за да извърши умилостивление за греховете на людите. Понеже и сам той пострада, като изкушаван, може и на изкушаваните да помага. Виждате ли, че неговото смирение не беше самоцелно. То е само да стане човек. Не. От мига, в който той се роди на тая земя, постепенно Божия дух го изпълваше със съзнанието, че той е Божий син. Представете си на 12 годинки в храма, как отговаря, как казва на баща си и на майка си, че той трябва да бъде в Божия дом и така нататък и така нататък. Нещата не са записани подробно. Аз вярвам, че през всичките години, когато е живял в Галилея, той е бил със съзнанието, че е Божий син, който идва на земята, за да извърши волята на Бога, за да стана човечеството Божие човечество. И така, мили брати и сестри, ние продължаваме да разсъждаваме за това, че смирението винаги води, запомнете, смирението винаги води до послушание. Няма друг израз на смирението, освен послушание на Божието Слово и на волята на Бога. Затова, когато ние говорим, Исус смири себе си, той стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Той стана послушен до смърт. Филипяните, ние се връщаме отново на Филипяните, втората глава. Четем едно след друго нещата. Той се отказа от всичко, като прие образ на слуга, стана подобен на човеците и като прие човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Мили брати и сестри, Исус знаеше всяко слово, което беше писано за Него. Неговото смирение започва от яслите. Кой човек би желал да се роди в ясли? Коя майка би желала да роди детето си в яслите? Никой. Обаче Бог ни показва величието на Неговото смирение, че Той доведе до най-ниското положение, в което може би има, и вярвам, че има някъде в света, където се раждат и други деца в яслите. Но това е най-ниското състояние на човешкото развитие. Така че ние не можем да видим по-ниско състояние. Това е началото на неговото смирение. Да се роди в ясли. И след това ние го виждаме, че не се ражда в царския дворец, не живее в царския дворец, ражда се в едно малко селце. Гоненията, т.е. страданията в Египет, никой не знае колко време са прекарали там, до връщането им обратно. И всичко това, мили брати и сестри, е израз на неговото смирение. В абсолютно всичко това. И когато ние говорим за това, че стана послушен до смърт, даже смърт на кръст, ние трябва да отидем обратно и да прочетем 53-та глава на Исаия. Ако ние не прочетем,
Ние не можем да видим величието на Божието, на смирението на Исус. Не мога сега да ви я чета, ви сте я чели, четете я пак вкъщи. Като агне, водено на клане, което не издава глас пред стригачите си. Той бе огнетяван, но смири себе си. И така нататък, и така нататък. Мили брати и сестри, неговите страдания и неговото смирение, преминавайки през кръста, са неща, които на всеки един от нас са познати. Но той го направи, за да можем ние да приемем величието на неговата любов в нас. И още нещо искам да кажа за неговото смирение. Кое е това? Това е, мили брати и сестри, че той се смирява и сега да желае да живее във всеки един от нас. Нека погледнем себе си. Какви достоинства имаме ние, че Исус да идва и да казва: аз искам да живее в твоето сърце. Аз искам да те направя храм на себе си. Той казва: аз във вас и вие в мене. Това е неговото единствено желание. И това е невероятно смирение. Кой от нас, ако му предложат да стане мравка, веднага се съгласи? Защото мравката е едно животно, в което има абсолютно послушание. И то не на някакъв цар. Обаче, скоро вървях по улицата и видях една редица от мравки. И викам: Господи, ти пишеш, иди при мравката, оленевицо, и се научи от нея. И аз извадих телефона и почнах да снимам как мравката носи сламка, която е по-голяма от нея. И минава през всички трудности, но върви там, където трябва да занесе сламката. Под земята. Как живеят? Ние, никой от нас не би се съгласил да влезе в една мравка и да живее. А Бог иска нашето тяло да бъде храм на Него. Това е най-великото смирение. И не само това, че иска да бъде храм. Но Той иска нашето сърце и Неговото сърце да бъдат винаги едно до друго. Ние да живееме от извора на Неговата любов. Ние никога да не се чувстваме сами. Да знаем, че Той ни е възвеличил. Абсолютно възвеличил. Представите си, кой би платил нещо за нас? Кажете, някой да даде 1 милион за тебе? Или нещо друго? Кой би се пожертвал? Никой. Бог ни изкупи чрез Своя Син, за да станем Негови божествени синове. За да живеем и тук на земята в Неговата любов и след това в тази безкрайна вечност. Исус каза: гдето съм аз, желая да бъдете с мене и вие. Но ние не бихме могли, мили брати и сестри, не бихме могли, ако не можем да оценим това, че ние сме части на Неговото тяло, че ние сме храм на Неговия дух и най-вече, че ние сме Негова възлюблена невяста. Ние още не сме разбрали като невяста кой е нашият младоженец, защото не сме имали интимно общение с Неговото сърце. Ние само вярваме и искаме, но това не е живота.
Живота е научете се от мене, защото съм смирен по сърце. Това е единственият начин ние да станем Негова невяста, да познаем Неговото сърце. За жалост, мнозина ще чуят един ден думите: махнете се, не ви познавам. Кои са тези, които Той не ги познава? Тези, които не са искали да познаят Неговото сърце. Това са тези, които са искали само да познаят нещо Бог да ми помогне. Защото само там, където има сърдечна връзка, има познаване един на друг. Затова, мили брати и сестри, ако ние искаме тая сутрин да бъдем смирени, ако ние искаме да познаем сърцето на Исуса, няма теоретично смирение. Повтарям отново. Няма смирение на теория. Няма смирение да си напишеш 10 правила и да почнеш да ги спазваш, и като ги спазваш вече, ти си най-смиреният човек. Няма такова нещо. Смирението не е резултат на никакви човешки заклинания и старания. Смирението е в нашата вътрешност. Тя е вътре, в нашия дух. Затова апостол Павел казва: имайте в себе си същия дух. Тоест, приемете този същият Христос, който ще ви преобразява по своя образ. И така, мили брати и сестри, смирението е резултат. Резултат на живото присъствие на Бог Отец, на Бог Син и на Бог Святи Дух. Там е сърцето на Бога и Той ни кани да отидем при Неговото сърце. Това, което е за цял живот, са думите на Исус: научете се от мене. И аз искам да ви кажа, че не можем да се научим, ако не започнем от там, откъдето Исус започна. Ако прочетем само в Евангелието на Марко, първата глава, ще видим, че Исус къде? Отиваше на уединени места. Дори пише, прекара цяла нощ. Молитва към Бога. Исус се оттегляше. Той общуваше със своят баща, за да получи сила и откровение за това, което има да прави. Аз искам да завърша с това. Когато някои казват, че се обичат, единственият начин да споделят това, което има в сърцето си, е да бъдат насаме. Ти не можеш да излезеш на площада тук в Казълнък и да кажеш на глас: аз те обичам. Не можеш. Дори да го направиш, няма да постигнеш никакъв резултат, това ще бъде временно. Любовта не е в една изповед само. Любовта е в честите срещи. Ако ти досега не си поставил на първо място първото нещо, а именно тайната стаечка на всекидневна среща с Бога. Ако ти това не си го направил, никога не можеш да се научиш от сърцето на Исуса. Независимо колко чудесни проповеди ще слушаш. Независимо. Тайната на смирението започва от тайната стаечка. И ако ти не си поставиш в твоя телефон час на ставане за среща с Бога, не просто да прочита 2-3 главички, защото в календара ги пише кои са те, и да си тръгнеш. Сърцето на Бога започва от Словото, но то не е достатъчно. Ние трябва да имаме интимно откровение, интимно общение
да му кажем първо какво сме ние и след това той да ни каже кой е той. Мили брати и сестри, много ви моля, това ще изчезне от ушите ви до довечера. Ще изчезне, бъдете сигурни, ако вие не стигнете до решението, че да се науча от сърцето на Исуса, трябва аз да имам тайна среща с Него в тайната стаичка всяка сутрин. Ако това ти не го направиш, тази проповед вместо за насърчение ще ти служи за осъждение. Защото Бог ще ти припомни това, което си чул и си затворил сърцето си за Бога. Защото Бог те кани в най-голямата благодат да влезеш в Неговото живо присъствие и да бъдеш прегърнат от този смирен Исус и да заживееш един нов живот, живот, който с нищо не може да се сравни по целия свят. Нека Бог да ни благослови. Отче святи, ние ти благодарим за това, че си ни открил тайната на волята си, да получим спасение даром и не само да го получим даром, но и да заживеем с този, който е дарителят, да заживеем с този, който е извора на смирението, да служим на този, който е извора на смирението, за да може това смирение да бъде нашата истинска наслада на общение с Тебе и на общение с братята и сестрите. Моля Те, доведи всяко чадо Твое на първо място в тайната стаичка. И след това, дай му да се радва да излезе оттам и да разказва за Твоята любов и да служи с пълно отказване от себе си на Твоето чада. Молим това в името на Исуса. Амин.